И здравейте хора, аз съм Skybult и днеска ще се направя една кандидатура за сервера Skillland. Съжалявам се ако съм казал грешно името, но не го запаметих много добре. Така, нека преминем към кандидатурата. Първото нещо, което ще ви покажа е ето тази ферма за пшеница. Вътре се влиза като те изкочим на капака, после ети в наградата, енчантинга и готово. Тук това го сложих, защото съм в такъв байн, дето замръзват блокчетата. И затова сложих такова водата да не се прави на лед. Да, тук има едни енчантинги, както видяхте. То сложи... И аз не знам, за украса го сложи. Той чувите, вижте как изглежда вечер. Чакайте. Ето изглежда вечер. Ето как се излиза. Да, нека преминем към следващото нещо, което е ето това. Това е Enchanting Room, т.е. стая за Enchant... Ясно съм зле. Това е Chest Room. Съжалявам се, деца обърках. Понякога бъркам Enchanting с Chest, но да. Това е Chest Room ми. Така изглежда. Ето. Всичко е равно, едно бенджове и тук има, за да си крафнете нещо, примерно ако имате материали, вместо да се връщате чак до къщата, взимате просто ето тук има workbench, нещо като полу често полу работилница. Да, така изглежда, от ляво дясно, така, отзад, отляво, отпред и отдясно, както ви показах. И нека преминем към следващото нещо, което е ето този портал. То всъщност нищо няма, просто да ви го покажа, нали? Да, това е той. Опа, без изкрутил там, но и сега ще се върна. Няма проблеми. Да. Не съм правил нищо в недъра. Моя доста гладко и се връщам. Гладко е, защото тук е гладко. Добре. Ще намаля май звуците. Това е недър портала. Така изглежда. Нека преминем към последното нещо от кандидатурата. И това е именно тази къща, която първоначално ще ви покажа. Така изглежда отпред, отдясно, отзад и отляво. Така. Ето за влезем в нея. Изглежда малко сигурно простичко, но не съм чак толкова добър в стоенето. Ето едни лайтбенджове, печки, да си там печете айона, панжолите, там такива. Тук има Enchant Room, който може да си енчантвате. Нали, брони и такива. Тук има наковални, които можете да си поправите нещата и да ги преименувате. Така. Тук аз правя отварките и т.е. пошенки на английски. Да. Тук е мината, където ще копам, нали, аз. Тоест, това ми е мината, просто изобщо не съм копал, защото аз тук ще преди малко, тоест, преди един-два дена създавах света, правих си там креативи, нали.
И реших да направя тази кандидатурка. Да, това беше за кандидатурата. Името ми е Йоан, значи от град Бургас съм и да, това беше за кандидатурата. Аз бях Skyblood и успех на всички, които се кандидатират също за Private Server, както и аз, и чао!